У дома. Ще се вървя у дома. Наслади се на всеки миг от новия ден. Има много причини да запееш с мен. Всеки ден изживей и запей. Наслада. Където и сме, Кока-кола вземи и се наслади. Прости ми, мистер Съвършенство. Радвам се, че успяхме да й помогнем. Вашата каменица в нова бутилка, в нова каса. Всеки път, когато бършете праха, се нуждаете от специалист. Пронто. Моментално почиства и придава блясък на мебелите. Пронто. Без никакво усилие. Пронто. Специалистът за дърво. От Джонсън Локс. На пръв поглед всички изглеждат еднакво. Всички обещават едно и също, но само на пръв поглед. Защото само времето показва кои са истински добрите. Пенсионно-осигурителна компания Доверие. Грижа за спокойни старини. Гладен ли си? Гладен ли си? Гръбни Сникърс! Ако мислите, че правите най-доброто, за да имате здрава и чиста кожа, грешите. Истинското решение е Синержи чиста кожа на лаборатуар Гарние. Антибактериална програма от 3 всекидневни жеста, гел с микрочастици за почистване на порите, лосьон за стягане на порите и крем, контролиращ масната секреция. Погледнете, вече нищо не се вижда, само здрава и чиста кожа. Ново Синержи чиста кожа, гарантирано от лаборатуар Гарние. Това, което се забелязва, сте вие. Как по-бързо да победим болката? Това са обикновени таблетки против болка. А това са разтворимите таблетки Ефералган 500. Ефералган 500 се поема от организма вече разтворен. В сравнение с неефервесцентните таблетки, Ефералган 500 побеждава болката 2 пъти по-бързо. Мукосолван облегчава вашата кашлица без да я потиска. Ако кашлицата се потисне, това затруднява лечението й. Мукосолван действа различно, отстранява заседналия жилав секрет и помага за бързото излекуване на вашата кашлица. Мукосолван – успешен лечебен ефект.